Имало едно време един фермер, който имал двама сина. Големият брат бил трудолюбив и помагал на баща си във фермата. Малкият обаче бил много мързелив и не искал да работи във фермата. Един ден той решил да отиде при баща си, за да поиска своя дял от фермата и го продал. След което заминал и започнал да пилее парите си с лоша компания, без да мисли за утрешния ден. Но дошъл ден, в който парите му свършили и му се наложило да работи. Но единственото място, на което му предложили работа, била една свинеферма. Там той получавал по-малко дори от свинете. Един ден той осъзнал, че баща му също има работници и всеки от тях е с пълен стомах и подслон. Тогава взел решение, че ще се върне при баща си и ще каже: „Прости ми, татко, сгреших. Не заслужавам да се нарека твой син, но поне ме вземи за свой работник.“ Докато вървял към фермата, не можел да повярва на очите си. Баща му тичал към него с голяма усмивка и широко отворени ръце. След това извикал работниците си, за да му донесат чисти дрехи и вдигнал голямо празненство. Когато големият брат разбрал какво се е случило, се разсърдил на баща си и отказал да празнува с тях. Бащата излязал при него и казал: „Сине, ти винаги си с мен. Всичко мое и твое. Брат ти беше тръгнал по лош път, но се вразуми. Ела, нека празнуваме заедно, че той се върна при нас. Нека се научим да бъдем като малкия син, независимо от ситуацията или грешките си, винаги да се връщаме обратно към Исус. И нека не бъдем като големия брат, когато някой брат или сестра се върне обратно към Бог, да се радваме заедно с небето.“